лице. Нейните открития в онлайн пространството са част от материалите, благодарение на които румънските служби започват разследване. Крис Кубека е специалист по кибервойни и киберзащита. Тя е американка, живееща в Европа и по собствените й думи любител на българската шкембе чорба. С нея ни срещат Цветана Балабанова и операторите Огнян Кръстев и Петър Стоев. Крис Кубека започва да програмира още на 5, а на 10 годишна възраст хаква Американското министерство на правосъдието. По-късно работи за американската армия, като военен пилот и като ръководител на системите за командване и управление на космическите сили. Създава собствена компания за киберсигурност и освен, че съветва правителства и бизнеси, се занимава и с така нареченото етично хакерство. Вие бяхте в Румъния по време на първия тур на впоследствие анулираните президентски избори и направихте експеримент. Разкажете ни. Занимавала съм се много с изкуствен интелект и в частност с обработка на езици. Така че взех 4 основни параметъра и ги съпоставих с познати руски опорни точки. От човека, формирал настоящата външна политика на Москва, и от вече известни руски кибероперации за влияние. И преодолявайки езиковата бариера между английски, румънски и руски, разработих механизъм за точкуване, който даде категорични доказателства с много висок резултат. След това една от румънските телевизии завъртя темата по националните новини и така сигнализирахме какво се случва. И дори успяхме да проследим едни и същи послания и откъде точно идват. И тук, в България, имаме подобни проблеми, както навсякъде на Балканите. Как да се подготвим, да се противопоставим на пропагандните кампании и на намесата в изборите? Изобщо, имаме ли шанс? Имате шанс, ако започнете веднага. Точно за това отправих призив за съвместни действия, чрез различни форми на сътрудничество. Трябва да използваме същите оръжия, които се използват срещу нас, да идентифицираме къде сме уязвими и да противодействаме, за да си гарантираме честни избори. Аз, например, предоставих на други правителства системата, която разработих в Румъния. Технологията беше взета от Румъния, Япония и други държави. В началото на руската инвазия организирахте забележителна операция по извеждане на чуждестранни студенти от Украйна. Ще ни разкажете ли повече? Някои от тези студенти бяха използвани геополитически като пешки. Случва се. И искахме да гарантираме, че ще успеят да се измъкнат. Така че сглобихме импровизирана група от хакери и други хора, за да съберем колкото се може повече информация от отворени и секретни източници, да изготвим карти с маршрути, за да сме сигурни кои мостове са налични и кои са разрушени, кои територии са минирани. Създадохме и специфичен за Украйна наръчник за оцеляване. Какво да правите по време на обстрел, как да си пречистите вода, всякакви неща. В крайна сметка успяхме да изведем около 7000 души от окупирана Украйна. Доколкото разбирам, това е включвало и кибердипломация. Част от операцията се състоеше от преговори с дипломати за създаване на хуманитарни коридори. Друга – с справяне с мащабни кибератаки от страна на Русия срещу доброволци и неправителствени организации. Те влагаха всичко – усилия и пари, в спасяването на хора и съответно не се бяха замислили за аспекта киберсигурност. А това също беше много важно, защото, например, трябваше да сме сигурни, че когато шофьор-доброволец тръгне да вземе някое семейство, това семейство няма да е отвлечено преди той да е стигнал до тях. Вие предотвратихте глобална икономическа криза през 2012, спасявайки Саудитска петролна компания от най-разрушителната кибератака в историята. Как се развиха нещата от тогава и изправени ли сме пред Трета световна война, но в киберпространството? За съжаление, ситуацията се влоши. Беше атакувана, например, една от най-големите логистични компании.
Това засегна не само нея самата, но и глобалните доставки, което също можеше да срине световни икономики. Не трябва да забравяме и, че до 2030 година 32 милиарда устройства, телефони, таблети ще бъдат свързани с интернет. Въпреки това изглежда нямаме план как да зададем строги стандарти за сигурност, за да предотвратим използването на тези апарати като оръжия. Какво се случва с така наречения интернет на вещите? Тези устройства обикновено са незащитени, не е ясно кои са доставчиците им и в крайна сметка могат да бъдат пипнати от зложелатели и използвани срещу нас и критичната ни инфраструктура, когато геополитическата ситуация излезе извън контрол. Така че дали вече сме в кибер трета световна война? Ами май да. Well, I kind of think we are.